Здравейте, с новините по света и у нас. 675 са новите случаи на заразени с коронавирус. Остава висок процентът на заразените. Над 31 на 100 са положителните от направените само 2151 PCR теста. Увеличава се броят на хоспитализираните. 3822. Оздравелите за денонощието са 603, а още 33 души са починали за последните 24 часа. 4 предизвестия за напускане на медицински сестри в Карловската болница. Това стана ясно в ефира на Денят започва. Преди няколко дни областният управител на Пловдив поиска оставката на директора на лечебното заведение заради лоша организация. Ето позициите на двете страни по казуса. Имам уверението на кмета, че ще има промяна в начина и управлението, организацията и комуникацията, а и контрола в лечебното заведение. Ще предложа окомплектоване на персонала, работа на едно место и търсене на доброволци, това, което ми предложи и госпожа Каназирева. Ресторантьорите в Габрово са недоволни от вечерния час, който беше въведен в събота в опит да бъде овладяна пандемията. Те са готови на протести. До протеста се стигна заради отказа от диалог и обидното, да не кажа арогантно поведение на представителите на администрацията. Когато поискахме обяснение защо часа е 10:30, а не 11:30, както и в други червени области в България, между другото. Също сме червени, осъзнаваме положението, но този един час не подобрява епидемичната обстановка, е фатален за представителите на ресторанския бизнес. Португалия е поредната европейска държава, която въвежда вечерен час, за да ограничи разпространението на COVID-19. Мярката влиза в сила от днес и засяга над 70% от населението на страната. До затягането на режима се стигна, след като през почивните дни броят на заразените в Португалия за денонощието достигна 6000 души. В различни страни продължават демонстрациите срещу мерките. Масови протести в Грузия срещу изборните резултати. В Тбилиси десетки хиляди демонстранти се опитаха да блокират сградата на Централната избирателна комисия. За да ги разпръсне, полицията използва водни оръдия и сълзотворен газ. Демонстрантите настояват за анулиране на парламентарните избори от 31 октомври. Според тях вотът е бил фалшифициран. Според официалните данни, партията Грузинска мечта печели вота с 48% срещу 46% за опозиционната коалиция, която в знак на протест отказа да влезе в новия парламент. След като удари Куба с ветрове със скорост над 100 км в час, бурята Ета се насочи към Флорида. Опасенията са, че мощта на стихията ще се увеличи и отново ще се превърне в ураган. Ета вече отне живота на повече от 200 души в Латинска Америка. Тя удари Карибското крайбрежие като ураган от четвърта степен, но постепенно силата й намаля. А у нас мъгли, но повече за времето. Сега от Владимир Ковачев. Добро утро. Добро утро. След мъгливото утро в по-голямата част от страната и след обяд, особено в равнинните райони, облачността ще остане значителна. В отделни места ще има и повече слънчеви часове, но да чуем подробностите. Здравейте! За поредна сутрин на много места в равнинните части от страната видимостта е намалена от мъгли или ниска облачност. След обяд видимостта ще се подобрява, но облачността в по-голямата част от страната ще остане значителна. Предимно слънчево ще бъде в планинските райони, както и в Югозападна България. Ще продължи да духа слаб североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат в широки граници. От 9-10 в северните райони от страната, където ще има и по-трайни мъгли, до 17-18 в югозападните. Слънчево и по-топло от обичайното за ноември ще се задържи времето в планините. Максималните температури по най-високите върхове ще бъдат около 5-6 градуса. В курортите от 8 градуса на Алеко, 14 в Боровец и Пампорово до около 17 градуса в Банско и Добринище ще духа слаб вятър от изток-юго-изток.
Слънчево време ще преобладава утре и в по-голямата част от Балканите. На много места в низините, котловините и околоводните басейни обаче ще има мъгла или ниска облачност. Валежи от дъжд се очакват на Пиренейския полуостров, на Британските острови, както и в Западна Франция. Сняг ще вали в северната половина на Европейска Русия и в Северна Норвегия. В останалата част от континента ще е предимно слънчево. В часовете преди обяд обаче на много места ще има ниска облачност или мъгла. В близките 3 дни времето у нас ще остане почти без промяна. Ще има и райони с слънчево време на повече места в следобедните часове, но и много райони с все по-гъсти и трайни мъгли, от които дори ще прерамява. Повече слънчеви часове ще има във вторник и сряда в планинските райони, но в четвъртък и там облачността ще се увеличи. В петък в Североизточна България ще остане облачно, но в останалата част от страната облачността ще намалее до предимно слънчево време. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.